Случвало ли ви се някога да изпитате спираща дъха паника, защото не можете да откриете изгубил се роднина, страдащ от деменция? Това е често срещана реалност за много грижещи се за болни от деменция, тъй като болестта дезориентира и обърква вашите любими хора и те се губят. Такива ситуации предизвикват дълбока тревожност и емоционален стрес, тъй като сигурността на близките ни е в постоянен риск. Непрестанното чувство на притеснение е емоционално изтощаващо. Но какво, ако има лесно и достъпно решение, което може да спре безсилието? Представяме ви устройствата за следене състоянието на хора с деменция с GPS, които са лъч надежда за болногледачите по света. Технологията им използва системата за глобално позициониране, за да се установи точна локация. Тези умни устройства са специално създадени за болни от деменция и се захващат сигурно към ръката, за да се носят като гривна и да осигуряват защита през цялото време. GPS-модулът ви дава информация за точното място, на което се намират, за да сте спокойни и фокусирани върху деня си. Но какво всъщност прави устройствата за мониторинг на състоянието на болни от деменция истински незаменими? Можете да определите безопасна зона около дома на болния от деменция и ако излезе от нея, да получите незабавна нотификация. По този начин можете да предотвратите тяхното прекалено отдалечаване или изгубване. Допълнително можете да се абонирате за мониторинг на активността с полезна статистика, давайки ви възможност да анализирате физическото им състояние. Това може да помогне да се открият ранни промени в здравето им и да се вземат навременни мерки. Алгоритъмът за засичане на падане е една от най-важните функции, които осигуряват безопасността на болния от деменция, но и спокойствието на техните роднини и болногледачи. Благодарение на устройствата за мониторинг на състоянието на болни от деменция, можете да сте спокойни, че вашите близки ще са защитени и в безопасност. За повече информация, посетете demencia.bg.